Здравейте на всички гости и абонати на канала Астро и Таро с Ади. Днес ще разгледам темата «Ангелите имат съобщение за теб. Чуй какво послание ти носят специално днес в този ден». Ще изтегля три карти, от които вие интуитивно може да изберете конкретен вариант, който ще ви даде така най-важната и ценна за вас информация. Нека да видим. Посланието, съобщението за първи вариант от ангелите, какво е то? За втори вариант на сока и за трети вариант. Да започнем с първи вариант. Какво искат да ви кажат ангелите? Че скоро идва нов партньор. Някой идва в живота ви. Сега тук може да става въпрос за бизнес партньор, за нова работа или буквално може да става въпрос за интимен партньор. Дори може и ново приятелство, нова възможност, която се е запътила към вас. Първи вариант, няма случайни срещи. Те са организирани от Бог в отговор на твоите молитви, като катализатор, който ще задвижи механизма на проявлението. Обръщай специално внимание на новите хора, които изпращаме в живота ти. Ще ги разпознаеш по усещането за близост, комфорт и безопасност. Да видим и допълнителното значение на тук на картата. Може би за една част от вас това ще бъде наистина нова любов, нов партньор или бизнес възможност, бизнес партньорство. Ангелите ви дават тази карта като знак, че в отговор на молитвите ви във вашия живот се е появил или ще се появи в най-скоро време нов човек. Това може да бъде бизнес партньор, приятел или любим. Не тръгвайте да го или да я търсите. Всичко ще се нареди по естествен начин. Когато срещнете тази личност, вслушайте се в божествените напътствия, които ще ръководят и двама ви с любов по магически начин. Срещнала си или ще срещнеш в най-скоро време с родната си душа. Позволи на хората около теб да ти помагат, вместо да се стараеш да свършиш всичко сам, сама. Консултирай се със специалист. Получаваш отговор на молитвите си чрез други хора. Ще имаш ново домашно животно. Това е за първи вариант нов партньор. Ново партньорство. Насока за втори вариант от ангелите – дете. Тук някой от вас наистина може би скоро ги очаква забременяване, раждане на детенце, осиновяване, работа с деца или работа с вашето вътрешно дете. Детски травми също. Дори може някой да ви остави бебенце или детенце, да се грижите за него, да го гледате. Ти се грижиш от сърце за децата и те откликват на любовта ти. Всяко дете, включително твоето вътрешно дете, заслужава любов, привързаност и внимание. Ще пречистим и отворим сърцето ти и ще променим дневната ти програма, за да можеш да отдаваш повече време и енергия на децата, които се нуждаят от теб. Да видим и тук допълнителното значение на картата. Тази карта показва, че въпросът ви е свързан с децата. Може да бъде вашето родено дете, желанието ви да имате деца, малко дете в семейството, настоящата или бъдещата професия, свързана с деца. Напоследък мислите ли често за тях? Ако е така, тази карта показва, че онова, което се върти в ума ви, е правилно. Това може да означава да прекарвате повече време с децата си или да потърсите работа, свързана с деца. Житейската ти мисия е свързана с работа с деца. Бъди като тях. Обърни внимание на вътрешното си дете. Детето в небесата ти казва: обичам те. Може би ти предстои бременност или осиновяване на дете. Това е насоката за втори вариант детенце.
И да видим трети вариант за тези от вас тук, които избрахте картата. Всъщност, вие може би не знаете точно какво искате и може би в момента се чувствате така объркани, хаотични. Не може така да си подредите хаоса в главата. Сега имаш възможността да напишеш сценария, който отговаря на дълбоките копнежи на сърцето ти. Щом изясниш пред себе си какви са истинските ти желания и осъзнаеш, че си готов, готова за тях и ги заслужаваш, те ще навлязат в живота ти като по чудо. Тук имаме малко по-объркани хора, които не са много наясно с себе си. Изтеглихте тази карта, защото досега сте очаквали външни знаци, които да ви показват какво да правите по-нататък. Ангелите казват, че отговорът е вътре във вас. За да промените каквото и да е в живота си, трябва първо да решите какво искате. Отделете време за медитация върху истинските копнежи на сърцето си и знайте, че вие, както всички останали, заслужавате най-доброто. Използвай положителни утвърждения и визуализации, за да осъществиш желанието си. Изясни си какво искаш. Освободи се от цялата вина и страх, задето искаш желанието ти да се изпълни. Това е насоката за трети вариант. При първи имахме нов партньор, нова любов, може и да става просто ки за нова работа или бизнес. При втори имаме детенце, грижа за ваше собствено евентуално забременяване, дори може грижа за внуче, за детенце или да работите с деца, може тук дори да задълбаете повече към вашето вътрешно дете, да започнете някаква терапия. И при трети вариант, тук имаме изясняване на вашите желания. Определено в момента сте в период да напишете сценария на вашия живот. Това е, което излезе тук като насока от ангелите. Пожелавам ви успех!